Зъболекарят. Всяка сутрин Пепа и Джордж си мият зъбите. Днес Пепа и Джордж ще отидат на зъболекар. Пепа, Джордж, готови ли сте за прегледа? Прекалено съм заета за преглед. Сега съм на чайно парти с Мечо. Да, много сме заети. Трябва да ходим на прегледи, за да се уверим, че зъбите са ни чисти и здрави. Добре, татко. Джордж, зъбите ти чисти ли са като моите? Джордж за първи път ще ходи на зъболекар. И двамата имате чисти зъби. Зъболекарят ще бъде много доволен. Пепа и Джордж са на зъболекар и чакат за преглед. Чакането е скучно. Списанието е много интересно. В него пише само за картофи. Пепа, Джордж, зъболекарят ще ви приеме сега. Ура! Това е доктор Слонче, зъболекарят. Здравей, Пепа! Миеш ли си зъбите? Да, доктор Слонче. Добре. Кой ще е първи? Аз ще съм първа, защото съм голямо момиче. Гледай ме, Джордж. Седни на стола, моля. Дръж се. Юху! Отвори широко уста, моля. По-широко, моля. Сега, да погледнем. Доктор Слонче използва малко огледалце, за да огледа зъбите на Пепа. Надявам се, не ядеш много бомбони, Пепа. Доста е трудно да се говори, когато устата ти е широко отворена. Така, приключих. Какви чудесни чисти зъби. Прилича на мен. Може ли от специалната розова течност? Да, но не я гълтай, Пепа. Изплюй я. Джордж, сега е твой ред. Не! Джордж не иска да е негов ред. Може да държиш господин динозавър, докато Чичо доктор те преглежда. Динозавър. Приятно ми е да се запознаем, господин динозавър. Това не е истински динозавър. Направен е от пластмаса. Дръж се. Справиш се много добре, Джордж. Сега, ще ми покажеш ли зъбките си? Джордж не иска да покаже зъбките си на зъболекаря. Джордж, отвори широко. Ето така. Ето ги зъбките. Готово. Имаш много здрави и чисти зъби, Джордж. Хубави ли са като моите, доктор Слънче? Да. Джордж е много горд, че има чисти зъби. Джордж, не забравяй и розовата течност. Чакай, какво е това? Какво има доктор Слонче? Джордж изчисти зъбки, но зъбите на този млад динозавър са много мръсни. О, не! Доктор Слънче е много сърдит на господин динозавър. Няма такова нещо, Пепа. Работата ми е да почиствам зъбите. Подай ми зъбния душ, госпожице Зайче. Зъболекарят използва вода, за да почисти зъбите на господин динозавър. Госпожице Зайче, уредът за полиране ще бъде доста шумно. Доктор Слонче полира зъбите на господин динозавър. Розово, розово! Точно така, Джордж. Господин динозавър се нуждае от специалната розова течност. Леле, какви блестящи зъби имаш, господин динозавър. Динозавър. Много е страшен. Джордж обича господин динозавър. Особено сега, когато има чисти зъби. Екскурзия с автобус. Всички отиват на екскурзия с училищния автобус. Деца, моля за внимание. Да проверим дали всички са тук. Пепа и Джордж. Тук. Зайчетата Ребека и Ричард. Тук. Овчицата Сузи. Тук. Зебрата Зоуи. Тук.
Кученцето Дани? Тук. Слончето Емили? Тук. Понито Педро? Понито Педро го няма. Извинявайте. А, Педро! За малко да изпуснеш екскурсията. Извинете, мадам Газела. Няма значение, идваш точно на време. Пълен напред! Госпожица Зайче кара автобуса. Пълен напред! Да скоро! Деца, внимание, моля! Днес ще ходим на излет в планината. Ура! Взехте ли си кутиите с обяда? Да, мадам Газела. Мадам Газела, може ли да си изядем обяда сега? Пепа, ще си изядем обяда, когато пристигнем. Пепа, какво има в кутията ти за обяд? Червена ябълка. Аз имам зелена ябълка. Хайде да ги разменим. Добре. Пепа, Сузи, какво правите? Сузи ми каза да отворя кутията с обяда. Пепа ми каза да си разменим ябълките. Ха, няма проблеми, но запазете си малко храна за пикника. Да, мадам Газела. Автобусът пристига в подножието на планината. Планинският път е много стръмен. Хайде, автобусче, можеш да се справиш. Давай, автобусче! Ура! Пепа и приятелите й са на върха на планината. Погледнете гледката. Еха! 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 Кой каза това? Чуваш твоето ехо. Какво е ехо? Ехото е звук, който чуваш, когато говориш силно в планината. Ето така. Ойларипи! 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 Ехото е забавно. Време е за нашия пикник. Пепа обича пикниците. Всички обичат пикниците. Къде са патиците? Винаги идват, когато си правим пикници. Не, Пепа. Патиците не живеят на високо. О! Здравей, госпожо Патица! Искате ли малко хляб? Днес патиците имат голям късмет. Дават им много хляб. Патиците се хранят твърде бързо. Олеле! Време е да се прибираме. Всички да се качват. Време е да се прибират у дома. Всички си прекараха чудесно. Нека всички да попеем. Може ли да изпеем песента Бинг-бонг? О! Моля ви, мадам Газела, изпейте песента Бинг-бонг. Добре. Ние свирим сега и песничка пеем с бинги, бонги, бинг. Бонг, бинг, бу, бинг, бонг, бинг.